имаше две момчета само, те са свидетели. Значи едното избягва и двете избягаха, защото са видяли, че се засвятвало там. Но много свидетели казват, че още на седното кръстовище се е въртяло и не знам какво. Той се карал много бързо. Да. Значи той според мен караше минимум 150. Минимум. А той в средната лента ли се движеше? Да. Средната лента беше. Вие успяхте ли да разберете какво става всъщност? Не, така да разбира. Аз бях спрял, просто го... Опа, извинявам се. Аз бях спрял, просто... Той му удари и оттам прилетел насам. Той твърди, че не е шофирал. Не, нямам представа. Значи, когато се знах аз, понеже живеше едно момиченце тук на земята, се обаждахме на телефони и казвахме да не става. Значи той беше от мен вече. С колко караш? Според мен между 100 и 150 сега. Колко е? Ще се види на камерата. Какво състояние беше на момичето? Много зле. Значи момичето беше с... Ето по обърнати краката. Аз се ето жената за... Моля? Аз сега и тук съм спрял, където ми е колата. Е, там съм спрял и чаках. Аз го твърди, че не е карал, имаш ли друг кола? Не видях, не видях. Значи, тук имаше един човек, фанахме момичето, той искаше да стане, ние му казахме да не става. Обаяхме се на 112 и просто не видях изобщо къде е.